Докладната записка представи председателя на бюджетната комисия Христина Евтимова. Съгласно нормативните актове, субсидирането с общински средства е регламентирано то да бъде до 50% от държавната субсидия за същите дейности. Предложението на кмета на общината е дофинансиране на ЦПЛР две могили от общинският бюджет в размер на 40 000. От група общински съветници предложиха за следващата година да бъде заложена сумата от 60 000 лева за дофинансиране на дейността на центъра. Нашето предложение е минимално субсидията за следващата година да бъде 60 000 лева, за да може да се субсидира един постепенно така дейност, която да не прекрати дейността на специалисти, които по една или друга причина, знаете, 200 деца, които се занимават в тази дейност и в тази пандемия, е нещо добро и ние сме една от единствените общини на територията на Русенска област, изключение на Русе, където има запазен такъв детски център и децата имат възможност да се изявяват. Знаете, че имаме големи успехи и в танцовото изкуство, и в народното изкуство, и в спортните дейности, като тенис на маса. Кмета Божедар Борисов защити направеното от администрацията предложение. Считам, че може би допускаме някъде грешка, няма безгрешен човек, но това е моето виждане, това е моето решение и за тази година, доколкото видях, с дронове искаме да направим един кръжок, т.е. новите технологии, т.е. нещо ново, което да им раздвижи мозъците на нашите деца и да им помогне за бъдеще. Затова и с тези средства, които ще дойдат от общината, ще бъдат закупени и такива устройства, за да може да има и някакви по-други занимания с децата. И ще държа наистина не само тенисна маса, ще държа да има и волейбол, да има и баскетболен отбор. За да може тези деца, които имат таланта да играят волейбол, нали, ето тук е момента те да се възползват. След продължително обсъждане, докладната записка бе приета с 8 гласа за, 4 против и 1 въздържал се.